светлина, енергия, съзнание и закон нямат нужда от фанатици или сектанти, за да се изразят, тъй като никога условията не са били по-благоприятни на тази планета за тяхното действие и циркулация. Трябва да се пазите тогава да не гравитирате в тези крайни позиции на отклонение. Ще знаете, че сдържаността, произлизаща от равновесието, е полето, в което тези 4 ценни елемента намират своето най-прецизно измерение. С по-мощна и дълбока пестеливост за този универсален свят и път, който да изминат съставящите го частици. Фанатици и сектанти не разбират, че само уникалният разрешава и поддържа, съгласно израза на всеки цикъл и неговите необходимости, множествеността. А те са точно най-крайният пример за унищожение на ценната енергия на допълването. Като генерират израза на нездраво двузначие, основите са ценни и нужни енергии, но онова, което е познато като фундаментализъм, се свежда само до вулгарна и инволютивна карикатура на самите тях.